Здравейте, хора! Днес мама ще ми купи подарък. С нетърпение чакам подаръка си. Мила, Дойде. купих ти твоя подарък. Искам да знаеш дали ще познаеш твоя подарък. Не знам какво е. Най-много си мечтаеше от мен тези неща. Какво? Ти кажи. Не знам, може ли да отворя? Да, ето ти подаръка. Честито. Ето как изглежда с кутията. Айде с здраве да си я сложиш. Да видим какво е това. Най-много исках този парфюм. Вижте колко хубав парфюм, мирише прекрасно. Да, това е марката на Елоде. О! И това е моят душ гел за тяло. Много го исках. Много ти благодаря, мамо. Ето ти един шоколад. Да се посладиш. Много ти благодаря, На мамо. Милка шоколад имаме. Хора, от бял шоколад Милко. Хи-хи-хи. Чао! И не забравяйте да харесвате видеото.